Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на въпроса на Веселин Кирев, който първо пише, че има проблем с това да вижда видеята на своя компютър. Той проистича в огромна степен от това, че когато се блокират рекламите, нашите видеа не могат също да се виждат, но това е една техническа тема, за която трябва да пишете също на нашия сайт. А иначе конкретният въпрос е свързан с бъдещето на Монца и той би искал да попита дали знам какви са таксите, които плащат домакините на отделните състезания през последните 15-20 години в Формула 1. И дали огромните цени на билетите всъщност не гонят зрителите и така се завърта спиралата на невъзможността да се гледат състезанията, пък CVC е на огромни печалби за сметка на зрителите. Така. Значи, по отношение до домакинствата в Формула 1, наистина в последните години се случи така, че таксите за това да организира състезания, които иска ФОМ, компанията носител на търговските права, нарастват лавинообразно. Таксите са различни. Зависи от това кой какво успял да договори през годините. Конкретно за казуса Монца, таксата е 18 милиона, Бърни иска да направи 25 милиона. Всичко в Формула 1, повечето суми са в долари. По същия начин беше и казуса с Гран При на Турция. Турция стартира с 5 годишен договор за 18 милиона. Бърни поиска и от тях да отидат на сумата от 25, при положение, че турците искаха да отидат на 16 милиона, защото нямаше достатъчно зрители, те не можеха да постигнат какъвто и да е позитивен финансов резултат след края на всяко състезание. А Бърни ги обвини за това, че те не рекламира достатъчно състезанието, затова няма публика и в крайна сметка знаете, че не се разбраха, Турция отпадна. При Монца ситуацията е различна, защото Монца все пак е историческо трасе, което в продължение на десетилетия успяваше да постига винаги по-ниска цена. Ако нивата в момента средно за едно домакинство са около 25 милиона, преди бяха 15 милиона, 10 милиона и така натам, Монца винаги са били под тези нива. Италианците според мен дори няма нужда да се рекламира състезанието в Монца. Те не биха могли да бъдат упрекнати за това, че не го рекламират достатъчно. Факт е, че парите, които Бърни иска от организаторите, стават все по-големи и по-големи и по-големи. А организаторите, за да постигнат до някъде тези пари, които трябва да платят, да успеят да ги съберат, дигат цените на билетите, зрителите намаляват. Зрителите намаляват и заради интереса към спорта като цяло в момента, заради това, че има изявен лидер, отбор лидер последните вече 6-7-8 години и нещата не са такива, каквито зрителите биха искали да бъдат. Темата е много дълга. Ако се върнем изобщо назад в цялата история на Формула 1, за това как се стигна до това организаторите да плащат на Бърни като носител на търговските права, за да идва Формула 1 на конкретната писта, при положение, че в продължение на десетилетия автомобилния спорт до 85-6-7 година беше организиран така, както организиран тениса, както са организирани много други състезания в света, а именно организатора е този, който поема разходите по състезанието, който дава и парите на участниците в него. Има награден фонд и този награден фонд се разпределя. Така беше в продължение на десетилетия в автомобилния спорт. Сега структурата е следната. Формула 1 идва и получава една голяма готова сума пари, която отива в общата сметка на ФОМ и оттам след това се разпределя към отборите, към CVC, към Бърни и в крайна сметка това е начинът, по който работи спорта. И в тази връзка Бърни е в позицията да поставя на домакините условия, които не всеки един от тях е склонен да приеме. Монца, например, твърдо отказват да платят тези 25 милиона повече, освен ако правителството на Италия не е съгласно да добави
парите, които в момента не стигат в бюджета на състезанието. Такъв беше и проблем с Силверстон, с Хокенхайм, големите стари писти, които нямат възможност да плащат тия 25 милиона. Защото Бахрейн, например, нещата са много прости. Кралското семейство, което реално притежава всички ресурси в страната, без никакви проблеми, може да плати въпросната сума от 25 милиона, може да плати 34, както беше 2010 година, за да бъде Бахрейн първото състезание. Там няма проблем. В Баку историята е същата. Сингапур приблизително по същия начин. Управлението на града е това, което в крайна сметка би могло да акумулира достатъчно ресурси и да плати сумата за домакинство, като при Баку, при Сингапур, няма една допълнителна сума, която дадоха, да речем, турците или даде кралското семейство на Бахрейн, 150-160 милиона, за да се построи пистата. Тоест там има разход всяка година за това да се оформи трасето, но той не е този, той сипа наведнъж, който имаше за построяването на една писта, както и в Тексас. Така че сумите са приблизително от този порядък. Единственото състезание, което не плаща нито една стотинка като домакин на надпревара, е Монако. Там просто няма никаква възможност Бърни да вземе дори и лев. В същото време и на него вероятно не му минава през ум да не се провежда това състезание, което е най-важното за целия свят на Формула 1. Цялата организация, изграждането на трасето, на трибуните, които са изключително тежки и сложни в момента, това не са онези леки конструкции от преди десетилетия, всичко това се поема от кралското семейство в Монте-Карло, изгражда се от тях, организацията си е техна, маршалите са едни от най-добрите в света, които също са си техни, полиция, пожарна и така нататък. Всичко това се поема като разходи от домакините, те обаче не плащат нищо на Бърни. Сега, какво се получава като приход, нали? Много е странна цялата ситуация. За организаторите на всяко състезание, на времето те взимаха и телевизионните права, нещата са много различни и ги продаваха на всяка една държава. Може би някои от вас, които са чели списанието ни, са чели историята, как на времето в България се излъчваше гран-при на Монте-Карло, просто защото те го подаряваха на българската национална телевизия, за да популяризират спорта. Не искаха една стотинка. Така че, в крайна сметка, домакините в момента са в една крайно неизгодна позиция, в която обаче с десетилетия те са се поставили сами, защото ако Монца, Хокенхайм, Силверстон още преди 20 години бяха изградили, ако щете, една обща позиция за това какво трябва да имат като възможност за реакция, като начин на поставяне на своите условия в тези срещи, които се правят във Формула 1 комисията в ФИА, нещата щяха да са различни. Сега са такива, каквито са. Бърни има лист с готови домакини. Факт е, че на много хора по света не им харесва, че английските журналисти реват, че визата за Китай е 160 паунда, че визата за Русия е 140 паунда, че пътуванията са с пъти по-скъпи, отколкото в миналото. Такава е картината, каквато има в момента. За домакинство на Формула 1 кандидатстват все по-екзотични държави, с все по-специфични режими, но в крайна сметка ситуацията е тази, в която са се поставили отбори и домакини, ако щете и спонсори, защото спонсорите също имат глас в взимането на всички тези решения, които вече са взети. И Жан Тото онзи ден в Бахрейн, аз го видях с очите си, когато каза: вижте хора, аз вече не мога да променя самича каквото и да било. Това е начинът, по който работи спорта, това са правилата, аз искам да ги спазвам, да спазвам закона, по който всички вие сте се убедини, че ще работите. И затова, за да променя едно или друго нещо, трябва да имам съгласието на всички ви. Когато това се случи на конгрес на ФИА, когато тези договорени права за 100 години напред, които Макс Мозли даде на Бърни и Екълстън, по някакъв начин бъдат прекратени, бъдат променени, нещата вероятно ще се променят. В момента ситуацията е такава, каквато е. Тъй че, в крайна сметка, всеки, който иска да е домакин, включително България, когато постави Богдан Николов, нали, своите искания,
нещата бяха окей за Бърни. Да, направете писта, плащайте ми по 25 милиона, откъде ще вземете парите, си е ваша работа. Богдан обясняваше ни неща на хората в страната и Румен Пътков, които не искам да коментирам и така нататък и така нататък, но това е картината така, каквато е в момента. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.